Здрасти, брат. Здрасти, брат. Днес ще си поговорим за загубеняците. Самото име подсказва, че има нещо загубено там. Има, по-моему, няколко неща, които различават всеки загубеняк от всеки незагубеняк. А за обидчивите пичове по-добре някой така да ви го каже неперсонално и вие да се поправите, отколкото някой публично да ви злепостави. Аз съм тук да ръся мозъци, да засягам лично хора и да им помагам. Не е ли така? Така е. Ако правиш тези 10 неща, ще ти е доста по-трудно да вземеш работата, която харесваш, човека, когото искаш и прочее. Прочие. 10 неща присъщи на лузарите. Едно, да храниш фнета. Номер едно, брат. Значи това е тоталният шампион, няма нещо по-голямо от това. Най-любимите ми хора са тези, които постват едни такива балсамаци от по 17 реда романи само и само за да се почувстват значими. Да блеснат. Загубена работа ги. Ми за това време, в което пишеш коментара ми, толкова повече неща можеш да свършиш да си по-малко загубен, бе, брат. Защо обаче тези хора никога не ти се включват на лично съобщение да те нахранят? Защо никога не те хранят на улицата, а винаги зад клавиатурата? Точно така, щото са лузари и дори не могат да те нахранят като хората. Две, да си пускаш нокът на кутрето. Във Франция през 17 век аристокрацията тогава според придворния етикет трябвало да пускат нокът на кутрето си, с който да драскат на вратата вместо да чукат. В Америка през 20 век дългият нокът на кутрето се ползвал за точна дозировка на кокаина, включително имало и такава мерна единица – нокът. Натурална лопатка, брат. Ние в България през 2020 година го използваме за нещо, което съчетава клечка за уши, клечка за зъби и тоалетна хартия в едно. Това официално е най-загубеното нещо на загубеняците. Все като видя човек с такъв нокът, си казвам, бе, нещо не му е провървяло на него. Не е такъв победител в живота. Хората, които го ползват, ласкаво го наричат хигиенен нокът. Върши и прекрасна работа при изтискване на пъпки, акне, комедони, вчесване. Абе, само приятни неща, ей. На мен ми е най-любимо само като видя някой таксиджия кибик как пие кафе, така вдига си чашката и задължително кутрето е навън, за да може този нокът така да се види възможно от целия свят. Ови, колегата само е минал покрай френската аристокрация. И отново, ако има човек на тази земя, който намира това нещо за незагубено, тегля си въжето на момента. Ако и ти не харесваш хигиенните ногти като мен, приятели, отсъкни един сабскрайб на канала Чефо за лекичък и непринуден сапорт. Задължително включи и камбанката, която ще ти напомня първа, когато кача нов клип. Изпростей с класа преди всички. 3. Да не ползваш портфел и да вадиш пачка с пари демонстративно при всяко плащане. Все си мисля, че трябва да имаме уважение към парите и да не вадим някакви смачкани топки. Какво и кому показваш по този начин? Че ти дават парите винаги кеш и не плащаш някакви данъци ли? Че обичаш да си ходиш с всичките спестени на купли? Че вземаш винаги по-малки банкноти, за да изглеждат повече ли? На мен ми е малко лузърско да показваш колко пари имаш, за вас не знам. Не е загубено обаче да ме последвате в социалните мрежи за още повече пикантерии от моя живот. Гарантирам, че само ще си загубите времето така, ама с достоинство. 4. Да си свиваш цигари. Аз съм не пушач и не мисля, че това е най-хубавият навик на земята, но това е друга тема. Според теб ще те вземе ли някой на сериозно, когато на средата на вашата първа любовна или бизнес среща ти извадиш една пачка с филтри, една такава от ония турбички и започваш да ролваш? За десерт накрая и плюнчиш листче. Някак не съм убеден, че това ти е играта. Мен лично ми е много антиконти. Пък и за няколкото лева спестени пари по-добре пуши по-малко. Извинявайте, че взех дъвка, много ми пресъхна сората, просто не знам що. Не е ли така? Така е! Да не се обличаш с бранда Генезис няма да те направи загубен, обаче ако им дадеш шанс, със сигурност няма да си част от загубеняците. Днешният спонсор на клипа е бранда Генезис, който е българска марка за фитнес и спортно облекло. Не ги познавах, но хората ми изпратиха няколко от техните продукти, очевидно искаха така да ме зарибят. Значи, абсолютно съм сериозен, много се харесах с тях. Бам! Гледай ко става. Бам! Ей, с този розовия потник не съм спрял да тренирам, честно. Бам! И спортните им горници са много топ. Бам!
според мен са супер фит и по тялото, и дори да не си мега здравия тип, или пък момичето с супер ултра стегнатото бути, Генезис ще прикрие тази грешка. Гледай какво става, тук всичко под прав ъгъл, ей. Материята на мен ми е много приятна на допир, аз съм претенциозен. Пък и в тази криза избирам да ударя рамо на нещо родно. Та Генезис имат нова колекция на сайта и можете да хвърлите поглед още сега, има линк че отдолу в описанието на клипа. Ай, чао! Шест. Да си мързелив егоист. Не може. Загубеняците са изключително големи егоисти. Съзнанието им завладяно от утвърждения, като няма достатъчно за всички, човек за човека е вълк. Те винаги гледат какво могат да вземат от другите и винаги нещо им липсва. И причината за неуспехите, разбира се, никога не е в тях. Хем вече не става, хем не пробва. Живеят винаги в дефицити и липси, винаги гледат какво да вземат и как да го вземат, а не какво да дадат. Ай, служи сега и мързела, и играта приключва. 7. Да си татуираш лицето. Ми не знам какво да кажа за това. Ти не ги мисли Павел и Венци Венц. В жанра им това е абсолютно издържано. Ти обаче, ако искаш да изкачваш корпоративната стълбичка, моля те, не си прави тука някакви сълзички под очите, защото дори да си свестен и да си ценен кадър, хората просто винаги ще те приемат за един пореден люлински дилър. Има няколко обществено приемливи зони за татуиране, но лицето, врата и тук дланите просто не са сред тях. Не ги шари с мастило, за да имаш бъдеще, защото могат да те помислят за лузър, дори и да не си. Говорим за кариерното развитие на професии, свързани главно с офис комуникацията и бизнес срещи. Моля ти се, не се оправдавай сега с Майк Тайсън, защото знаем, че той хич не е лузър. 8. Дори да побеждаваш, да отказваш хората от мечтите им е типична черта на лузърите. Те не обичат да са самостоятелно загубени. Най-често те избират едно стъпалце в живота, за което си казват: ето това, тук е таванът, аз повече не мога и не искам. Аз съм тук и никой не може да ходи повече от мен нагоре. Няма как просто, нагоре няма нищо. Тяхната истина в живота е, че когато другите загубят, те самите ще се почувстват малко по-успели. Подходящи реплики в техните уста са: това няма как да стане, тук е така, както и къде си тръгнал. Не има как да стане, тук не е така и съм тръгнал на където си искам. На девето място слагам умението да ходиш като филанкишията. Пускам първо определение за филанкишия, за да ме разберете от раз. Някой си, някакъв си човек. Безлично посочване. Филанкишията ходи така. Често си е сложил и шапка, която прави почти прав ъгъл с земята. Вратът е леко наведен, за да си по-заплашителен. И задължително ръцете стоят отстрани, все едно ще бутат строителна количка. Самата стойка издава насилствена доминация поради вътрешен дефицит на увереност. Твърде вероятно и въпросният филанкишия на въпрос защо ходи така, все едно има кол в за, той да ти се изрепчи и да ти налети на бой. Победителите не правят така и не ходят така. Победителят просто ходи тежко, без да го показва, то му е вътрешно присъщо. По десетобалната загубеността на ходещия като филанкишия е между 8,5 и 9, поне. Боли не боли, това е истината. 10. Загубеняците не следват правилото bros before hoes. Те следват правилото hoes before bros и това се отнася за двата пола. За мен е супер загубеняшко да приоритизираш хора, които срещаш сега и за малко пред хора, които са били в обкръжението ти години. Ако забравяш верите си, пич, загубен си и спасение няма. Това беше от мен за днес, приятели. Ако харесате това, което правя като видео съдържание, можете да ме подкрепите на сайта в Patreon, като станете мой месечен патрон с сума, разбира се, близка до вашето сърце. Патронизация, брат. Линкче долу в описанието. Цъкнете един subscribe на канала Чефо за още по-голямо изпростяване с класа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!